направо здорово. Гумата ми е премета, топ тя не мога да качи. Това се май да може да не е истина, не мога да погледам, дай. Дигам ли? Ти съм броен, да? Да? Дай. Дигна отпред. Не, дай, гумата ме интересува. Аз искам да го съборя това, диги. Да отлепи от тази страна. Не мога да прехвърли гумата. Не става са левати брои. Много опасна, не? Имам, разбира се. Не. И за какво да сетаме? Давай. Той сега ще пълне с... Това ще пълне на Сандър. Дай, дигни го до края и аз на лебедка ти сме вънка. Няма то влиза долу. Дай, то ще спре влиза. Влиза яко. Достатъчно. Чакай, че ще трябва да даде пилотата напред. Дай пилотата напред, че ще се измъкнат кабели. Не, откачи ги направо. Да, бе, че той ще... Дай, жало. Камерата, не си им погледалото. Леко дай газ. Малко. Чурка ли е? Не. Много добре. Седи на другото, да ме вози. Там няма такива дали чак. Работиш програмите, значи на червено онки тук идеята беше да се съберем, да се познаем, да се видим и да учредиме един неформален клуб на собствениците на гащите идея. Много от нас се познават, други се познават виртуално чрез форума
Offroad България. Трети се виждат за първи път и не се познават. Това беше идеята. Сега, доколко сме осъществили добре е друг въпрос. За сега смятам да направим едно учредително събрание. Да направим неформален клуб ГА69, в който последствие може да стане и формален, разбира се. Да, не, после може да има някакви инициативи, ако трябваше да отидем пред парламента да протестираме заедно с другите клубове за високите цени на бензина, примерно. Или примерно да напишем писмо на шефа на КАТ, дето се заяждат с нас при регистрацията на нашите машини. Да, това примерно е сериозен наболял проблем. Много. Защото те много се заяждат, знаете всички, че машината няма стандартен номер на рамата и те използват това и се заяждат катоджиите, където искат. Никога ГАЗ Силас не е имал стандартен номер на бит. Да, но като му обясниш, че е написано на жезло. Има го след 89-та, тия газки, коя година са? До 71-та, да. Те оригинално са с бяла щампа на гредата на 30-та година. И това, ма то дори да не си е пребоядисвал, тя като върви просто от песачинки, от прак, това всичко се изтрива. Всичко се изтрива и край. В този смисъл е време вече ние да се организираме, да направим нещо заедно, да действаме като едно цяло, да се защитаваме интересите, да си правим разходки, барбекюта, купони, да си обменяме информация, части, защото вече частите, знаете, са къп, стари машини, вече не се произвеждат. В този смисъл за това решихме да се събереме.